Малкият Рунти. Хаос в зеленчуковата градина. В книгата се засяга темата за агресията. Да я разберем, за да се справяме с нея по-лесно. Как да стимулирате развитието на детето си по забавен и ефикасен начин? Ето решението ви. Комикси без думи. Те са невероятни истории в картини, забавни. Децата обожават да ги разглеждат и да се смеят на героите. Полезни са, защото развиват визуалното разбиране и способността за разказване на истории. Стимулират речевите умения, въображението и творческото мислене. Подпомагат критичното мислене и анализа на информация. Засилват любовта към четенето. Подходящи са за всички деца. Не е нужно да могат да говорят, за да се наслаждават на комиксите без думи. Прекарвайте качествено време с децата си, разглеждайте ги, измисляйте истории и се забавлявайте.